религиозният мислител Петър Дънов. Той точно там е завършил своята не е точно медицина, той е теология. Той е теологическа медицина, можем да кажем така. Е завършил и той е знаел тази връзка. Едва ли. Окей. Да, но нашия приятел, Бог да го прости, Атанас Славов, изследва всъщност точно тези връзки. Той написа една светска биография на Петър Дънов, учителя, която никак не хареса на дъновистите. Никак. Защо? Защото според тях Петър Дънов няма светска биография. Тоест Петър Дънов се е родил наново, когато е станал Венса Доно. Следователно, това е просто за тях е, така да се каже, профанна територия. И до голяма степен беше отречена тази светска биография на Петър Дънов, която написа Атанас Славов, и някакси на него му се скърши желанието да напише продължението вече за същинския Петър Дънов, така да се каже, и спря до там. Но той изследва точно тези връзки и доказа, че всъщност тази семинария, която е завършил Петър Дънов, абсолютно следва програмите на Торо и на Емерсън. Просто там това се изучава. Точно това се изучава вече като академически дисциплини. Ето ви една пряка връзка. Разбира се, има още много други преки връзки.